Искаш да прикрепиш кабелен канал без пробиване на гипсокартон. Ще ти покажа става. Здравейте! Аз съм Франк и отговарям за търговията на дребно в Fisher. Знаеш каква е задачата? При крепяне на кабелен канал трябва да го задържиш и да начертаеш. Трябва да го махнеш. Пробиване. Поставяне на дюбели. Слепило става по-лесно. Нашата високотехнологична ASI HUD, предимството на бързото начален залепване. Тук спестяваш дълго чакане или дълго задържане. Нанасяш лепилото и го поставяш на стената. Кратко фиксиране. И вече е възможно бързо продължаване на работата. Сега ще ти покажа пример за приложение на гипсокартон. Взимаш кабелния канал, нанасяш Hi-Tech AC и можеш бързо и безопасно да фиксираш кабелния канал. Допълнително задържане не е необходимо и можеш бързо да продължиш работата. Допълнителна информация относно основите и времето за втвърдяване можеш да намериш на нашия уебсайт. Както видя, лепенето е бързо и лесно.